Какво е животът? Каква е неговата цел? Род прехожда и род дохожда. Времето неудържимо лети. Вековете прииждат, отминават и с тежките си стъпки потъват в сумрачните далечини на миналото. Поколения се раждат и изчезват, за да не се върнат вече никога на земята. Човеците градят домове за себе си, но бързо ги напускат завинаги и други се заселват в тях. Градове се съзиждат и развалят, държави се създават и пропадат, картините на историята непрестанно се менят. Каквото е било, вече не е. А това, що иде, само Бог знае какво ще бъде. Светът е арена, на която действащите лица се заменят едно от друго в непродължително време. Нови човеци се явяват на сцената, но скоро и те пропадат в мрака на забвението. Някои играят важни роли в живота, други незначителни, а трети никакви. Някои се показват на широкото обществено поле и славата им блясва като метеор на небето, за да угасне скоро. Други се мяркат само в тесния кръг на своето служебно място и сред малцината си приятели. За трети пък никой нищо не знае. Едни са щастливи, а други нещастни. Едни се смеят, а други плачат. Едни са здрави, а други постоянно боледуват. Едни са богати, а други бедни. Едни са даровити, а други посредствени и обикновени хора. Някои живеят по-светски казано извънредно дълъг живот, други, току-що родени, бързо умират. Но и продължителният и късият живот, от гледна точка на всепоглъщащата ни вечност, в края на краищата се изравняват. Какво представлява най-очудващото дълголетие пред необятната вечност? Не са ли това все мигове, които блясват като искри и щом угаснат, вече не се явяват? Човешките години изглеждат много на брой, когато предстои да се живеят. Отлитнат ли обаче, те се превръщат в бързо изчезнали сънища. Човек е ненаситен на живот. Този всеизвестен факт говори, че сме създадени не за смърт, а за вечен живот. Затова поначало ние хората жадуваме за вечност. Всички чувстваме, че смъртта е нещо нередно, вмъкнало се насилнически в човешката съдба и инстинктивно някак се държим за живота си, като за своя най-скъпа драгоценност. Но тогава възникна въпроса: има ли безсмъртие на човешката душа в отвъдния свят? Разбира се, че има. Това ние изповядваме всеки ден в символа на вярата. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Защото иначе би било безсмислено да се живее и особено да се живее по-християнски, всичкото напрежение, което се изиска от висотата на евангелското нравоучение. Защото човешкото сърце, в което грее надеждата за безсмъртие, не може да се примири с мисълта за жестоката безсмисленост на земния живот. Човекът е тяло и душа. Т.е. човека, като венец на творението, е двусъставно разумно същество. Ако човешките тела са така премъдро сътворени, че с всеки свой орган и с всяка своя насочена функция постигат някаква разумна цел, то нима може да допуснем за душата, че тя, най-ценното, безсмъртното в човека, е лишена от всякаква смисъл, от всякаква цел? Не. Това е немислимо. Душата е създадена от Бога и за Бога. Ние се раждаме във времето, за вечността, и смъртта не е отрицание на вечния живот, защото е казано: и ще се върне пръста в земята, каквото си е била, а духът ще се върне при Бога, който го е дал.
Светлината на казаното до тук е очебийно, че единствено убедеността в безсмъртието на човешката душа може да придаде смисъл на краткия земен живот на хората. Темата за раждането и смъртта на човека и безсмъртието на човешката душа е постоянна и многостранна тема на всяко едно човешко общество, епоха, всяко едно човешко поколение и сърце. От древността до днес тя е може би дори най-съдбоносният въпрос, който занимава всяка изучаваща човека наука и философия, а в религиите тя е основно занимание. Именно за нас и нашето човешко сърце науката и философията не казват нищо повече от думи, а техните думи са лишени от силата да животворят. Животвори едничък Богочовека Иисус Христос, победил смъртта. Неверието в безсмъртието на човешката душа и във възкресяването на мъртвите довежда не само до разрушаване на вярата в Бога, но и до най-тежки нравствени падения. Християнинът е до толкова мобилизиран ратник на духовното бойно поле, доколкото искрено и дълбоко вярва в бъдещия си живот. Ако някъде има свята, безкомпромисна враждебност срещу собственото зло, скрито в сърцето, и войната на живот и смърт срещу него, ако съществуват дивни нравствени победи, ако има възвишена любов към враговете, ако се срещат величави духовни постижения, водещи към спасение, това се дължи на непоклатимата убеденост на Христовият воин, че той е пратен да воюва чрез Христовата любов на земята, за да спечели небето. И че небесният цар скоро ще го отзове от тук, въздавайки вечна радост на верността му. Неверието в безсмъртието на човешката душа обезмисля най-възвишените, най-ценните качества на човека – съвестта, свободната воля и борбата за добродетелност. То обезмисля цялото Христово учение, свещеното Евангелие, всичките му морални изисквания. В Словото Божие се говори ясно определено за два живота – сегашният и бъдещият. Тези два живота са първият, земният, временният живот, който сега живеем, а вторият, задгробният, вечният живот, в който се влиза през вратата на смъртта. Всички живели по земята, и праведни, и неправедни, отиват в задгробния свят, като разбира се има голяма разлика в задгробната им вечна съдба. Животът на човека започва с биологичното раждане, но след това всяка човешка личност има нужда и от раждане от вода и дух, свише, т.е. от кръщение и християнско възпитание. Кръщението е духовното раждане за нов свят живот. Задача на религиозното възпитание в ранното детство е на семейството, а после на църквата. Тя се състои в това детето, а после възрастният човек, да получи достъп до всички сфери на духовния опит, за да може неговите духовни очи да се отворят за всичко значимо и съществено в живота, за да се научи неговото сърце да се отзовава на всяко божествено явление в света. В постмодерният и посткомунистическия свят не винаги това се случва по ред причини. Но това е друга тема. Едно от видовите служения на църквата, обществото и ближните, това е семейството. Семейството е най-първото човешко общество. Тук човек получава началното духовно и нравствено възпитание. В основата на семейството лежи бракът. От нравственото благосъстояние на семействата зависи и благосъстоянието и на обществото, и на държавата. Благословенното съединение на мъжа и жената в една плът, чрез таинството венчание в едно същество и единството на живота съставлява тайната на брака. Много млади и зрели хора
живеейки съвместно на семейни начала без брак, си задават въпроса: защо днес, през 21 век, не са щастливи, нямат радост и любов в живота? И каква е причината за това? А самото питане се дължи на факта, че съвременните хора не са възпитани религиозно, което е пречка да видят греха в живота си, който се е превърнал в мода, според свети Паисий Светогорец. Днес князът на този свят предлага на хората мисълта, че щастието се заключва в удоволствието и колкото повече са удоволствията, толкова по-щастлив е човекът. Използвайки естествения благогоден стремеж на човека към благото, лукавия го извращава, насочва към лъжливи цели, към земни удоволствия. Греховните удоволствия обаче никога не могат да се сравнят с блаженството в Бога. По същността си те са противоположни на истинското блаженство, тъй като всички хора са създадени от Бога за блаженство. Всеки човек вътрешно усеща в себе си стремеж към щастие, но често не знае какво представлява то и къде да го търси. Истинското щастие в човешкия живот е вечното блаженство в единение с Бога, което може да бъде дадено на човека само от Господ, тъй като единствено Той е благ. Да се намери щастието извън Бога е невъзможно. Въпросът за смисълът на назначението на нашия живот е от първостепенна важност, тъй като засяга най-важният проблем за човека – целта на земното му съществуване. Ако човек вземе правилната позиция по този въпрос, ако осъзнае истинското си предназначение, тогава той е в състояние да посрещне адекватно обикновените ежедневни дела на своя живот, като взаимоотношенията му с ближните, неговото образование, професия, брак, раждане и отглеждане на деца и служение към Бога. Но ако той не заеме правилната позиция по този основен проблем, то той ще претърпи неуспех и в другите цели на своя живот, защото какъв смисъл могат да имат те, когато човешкият живот като цяло няма смисъл? Още в първата глава на книга Битие на свещеното писание, когато Битие писателят казва, че Бог създаде човека по своя образ и подобие, е разкрита целта на нашия живот. Ние се убеждаваме в великата любов на троичния Бог към човека. Той не иска човек да бъде просто създание с известни дарования, известни способности, известно превъзходство над останалото творение, а иска той да бъде Бог по благодат. Понятието по своя образ се отнася към даровите, които Бог даде само на човека, за разлика от всички останали негови създания, така че само той е икона на Бога. Тези дарове са разум, съзнание, свободна воля, свобода, творчество, копнеж и жажда за абсолютното и за Бога, личностно самосъзнание и всичко, което поставя човека над останалото творение от живи създания и което го прави личност. С други думи, онова, което прави човека личност, са даровете по Божия образ. Надарен с образа, човек е призован да придобие подобието, да постигне обожение. Творецът, който е Бог по природа, призвава човекът да стане Бог по благодат. Бог е надарил човека с даровете по своя образ, така че той може да се възвиси и чрез тях да се сподоби с подобие на своя Бог и Създател, да има не външна морална връзка с него,
но лично единение със своя Творец. Може би е твърде дръзко дори да говорим и мислим, че целта на нашия живот е да станем богове по благодат, но свещеното писание и свети отци на църквата не са укрили това от нас. За съжаление, много хора извън църквата, както и мнозина нейни членове, проявяват невежество. Те вярват, че целта на човешкия живот е в най-добрия случай просто нашето нравствено усъвършенстване, превръщането ни в по-добри хора. Но според Евангелието, преданието на църквата и свети отци, не това е целта на нашия живот. Човек не само трябва да става по-добър, да става нравствено по-съвършен, по-справедлив, по-целомъдрен, по-внимателен. Разбира се, всичко това трябва да стане. Но не това е най-важната и последна цел, за което нашия Творец и Създател ни сътвори. Коя е тази цел? Обожението. Православната антропология поставя човека толкова високо, че ако я сравним с антропологиите на всички други философии, социални и психологически системи, лесно ще разберем колко бедни са те и как не отговарят на неистовата жажда от човека за нещо много по-голямо и истинско в неговия живот. Тъй като човек е призван да бъде по подобие Божие, или по-точно създаден е, за да стане Бог, когато той не е на пътя към обожението, то чувства вътре в себе си празнота, разбира, че нещо не е наред. Той не се радва на истинско щастие, дори когато се опитва да запълни празнотата с други дейности. Той може да се опоява, да си създава един илюзорен, но в същото време плитък, малък и ограничен свят. Вътре, в този илюзорен свят, той заробва и затваря себе си. Човек организира живота си по такъв начин, че почти никога не остава в мир със самия себе си. Чрез различни шумове, напрежение, телевизия, радио и с информация за почти всичко, човек се опитва, както някой правят с наркотиците, хазарта или алкохола, да забрави, да не мисли, да не се тревожи, да не си спомня, че върши грях и е на погрешен път, че се е отклонил далеч от своето предназначение. Накрая, обаче, нещастният съвременен човек е неудовлетворен, докато не намери нещо друго, по-велико, което съществува в неговия живот, нещо наистина красиво и творческо. Това е блаженството в Бога и общение с Него. В този смисъл съвременният човек е редно да си зададе въпросите. Може ли човекът да бъде в единение с Бога? Може ли да бъде в общение с Него? Може ли да стане Бог по благодат? Преподобни Григорий Синаид, съвременник на свети Григорий Палама и основател на исихастското движение в България, пише: ако не познаем какви ни е създал Бог, няма да поумеем какви ни е направил грехът. Тоест, ако не узнаем колко велики ни е създал Бог, няма да осъзнаем окаяното състояние, до което ни е довел грехът. И за да узнаем колко велики ни е създал Бог, трябва да осъзнаем това, което Той ни е открил за човека. Трябва преди всичко да опознаем личността на Христос, който ни разкрива съвършения човек. Човекът, който живее извън църквата, както и съвременният християнин, водещ светски живот, обикновено се примирява с налично състояние, като го смята за естествено и не осъзнава разрухата си. Подчиняването на закона на греха, който е закон на тлението и смъртта, умъртвява духовно човека, затваря го в неговата индивидуалност и възпрепятства отварянето му за себеотрицателната любов, която го прави истинска личност. Любовта е дадена в природата на човека от Бога, но тя е затворена в обръча на неговото самолюбие. Ето защо изначалната заповед, която Бог е дал на човека, е за любов към Бога и ближния. Ако човек не се отвори към Бога и ближния,
което става чрез спазването на тази най-важна заповед, той не може да се утвърди и усъвършенства като личност. Божиите заповеди налагат на човека нещо чуждо на природата му, но от друга страна той не може да ги спазва само със собствените си сили. Откъсването от извора на живота, подчиняването на закона на тлението и смъртта са отклонили човека от живота в сътворение с неговата природа и са го направили себелюбив и егоцентричен. Затова той не е способен да спазва заповедите, според които е трябвало да действа истинската му природа, така както тя е била сътворена от Божиите ръце. Християнството призвава човека към живот, подобен на Христовия, призвава го да стане спътник и подражател на Христос. То не е някакво нравствено и социално учение, а е неразривно свързано и преплетено с Христовата личност и е живот в Христа и по Христа. Християнинът се кръщава, за да влезе в тялото на Христос и да върви заедно с Него. Кръщава се, за да стане участник и следовник на Христовия живот. Така както Христос е живял и умрял и възкръснал и се е възнесъл, така и ние ще живеем и ще умрем и всички ще възкръснем, а възнесението няма да бъде за всички, а само за онези, за които животът е Христос, и за тези, които преди смъртта си се разпънали за греха чрез покаяние и евангелски живот. Днес духовната обърканост на хората е много силна, а приемането и следването на християнския начин на живот е трудно изпълнима духовна задача. Съвременното общество има материалистични и хедонистични интереси, а Бог и Божиите заповеди се пренебрегват и подценяват. Плътският живот и удовлетворяването на користни интереси са абсолютизирани. Умът на човека е разсеян по външния свят, прилепен е към нещата и е парализиран. Поради това човек остава вътрешно неуправляем и изпада в болестно духовно състояние, нуждаещо се от радикално лечение. Но не чрез окултни средства, а чрез стремеж за придобиване на Божията благодат. За това лечение е необходимо човешкият ум да се събере и да се завърне там, откъдето се е отделил, да се завърне в сърцето, центъра на душевно-телесното същество. Християнството не се отнася с презрение и отвращение към тялото, а с зачитане и уважение. В тази връзка свети Григорий Синаид, цитирайки свети апостол Павел, казва: „Не чуваш ли, брате мой, апостола, който казва: не знаете ли, че тялото ви е храм на Духа Святаго, както и ние сме дом Божий, и още, че Бог казва: ще се поселя в тях и ще ходя между тях. Ще им бъда Бог, а те ще бъдат мой народ.“ Казаното е според учението на църквата. Говорейки и споменавайки понятието църква, нека изясним какво е църквата. По това название в широк смисъл на думата се разбира установено от Бога общество от вярващи в Христа, които са съединени помежду си с една вяра, едно учение, еднакво църковно управление, едни църковни таинства. Така съединени помежду си, те имат за невидим глава на църквата самият неин основател – Господа наш Иисус Христос. Сам Той, видимо, чрез своите апостоли и техните приемници, пастирите на църквата, при невидимото съдействие на Светия Дух, ръководи църквата към нейната цел – освещаването на грешното човечество, неговото нравствено усъвършенстване и най-после възсъединението му с Бога. Средствата за достигане на тази цел Господ е дал, като е наредил църквата да има пастири и учители, които да просвещават хората в Христовата вяра и изобщо да ги ръководят към вечния живот с помощта на спасителните благодатни таинства.
Какво представляват църковните таинства? Неизследими са Божиите тайни и безброй са действията на Светия Дух. Особено спасителни за нас са свещенодействията и църковните таинства, при които получаваме Божията благодат. Нашия преблаг Бог тайнствено укрепва вярата ни, милва ни, оказва ни своята помощ и закрила, когато с вяра го търсим в така наречените обреди, чинопоследование и таинства, които църквата е установила. Светите таинства имат видима и невидима страна. Те са действителни, когато са извършени от свещенослужител при ясно произнасяне на тайно извършителните думи. Те са и действени, когато са извършени правилно, при правилно душевно разположение на свещеника и духовна нагласа на този, на когото са преподавани. Разсъждавайки за смисъла на човешкия живот и таинствата на църквата, ще опишем накратко приликите и отликите между брака и монашеството, като възможни пътища в живота на хората. Съвременните хора, живеейки светски живот, не забелязват, че има някаква същностна прилика между брака и монашеството. Това не са два противоположни пътя, а пътища, които в много отношения са близки един на друг. Като разумна личност, човекът не е напълно пълноценно същество. Той се реализира като личност само в общуването с другия. В брака, в попълването на това, което не достига, става чрез намирането на втората половина, на второто аз, намирането на другия. В монашеството този друг е самият Бог. Тайната на монашеския живот е в това, че за монашелия се ориентира изцяло живота си към Бога. Човекът се отказва съзнателно и доброволно не само от брака, но и от много други неща, достъпни на обикновените хора, за да се съсредоточи максимално върху Бога и да му посвети целия си живот, всичките си помисли и дела. И в този смисъл монашеството е близко до брака. Не случайно много отци на църквата са сравнявали подвига на монашеския живот с този на съпружеския и са говорили за устремеността на човешката душа към Бога със същите изрази, с които са говорили за съпружеския живот. Показателно е, че един от основните текстове, използвани в аскетичната литература, посветена на монашеството, е библейската песен на песните. В него се говори за любовта между мъжа и жената и как тя се докосва до такива дълбини на човешкото естество, че е приложима в същата степен и към любовта между човешката душа и Бога. Душата на християнина е невеста Христова. И именно в това отношение в монашеството се реализира онзи брачен потенциал, който присъства във всеки човек. Всичко, което липсва на човека, за да стане личност, за да осъзнае своето персонално битие в единение и общение с другия, се придобива от човека в монашеството чрез общуване с Бога. Човек не трябва да приема монашеството само поради това, че не е успял да встъпи в брак, ако ли пък човек не е сигурен в своето призвание, ако се колебае, той не трябва да се замонашва. Брак човек не трябва да сключва, ако има съмнение, че тъкмо този човек е онзи, с когото е готов да сподели своя живот, заради когото е готов да пожертва и живота си. Аналогичен подход човек следва да има и по отношение на замонашването. Монашеството има различни външни форми според послушанието на монаха, отрекал се от собствената си воля и подчинил на ръководството на по-опитните в духовния живот старци. Той приема подстрижение, дава монашески обети и става брат на определен манастир до края на живота си, което в материален аспект е подобно на материалната същност на брака. Повечето монаси остава да живеят в манастирите, но има и такива, които, изпълнявайки църковно послушание,
живеят в света. Например, преподават духовните школи, има и такива, които с благотворителност или социално милосърдно служение грижат се за бедните. Има и монаси, свещенослужители в енориите. С една дума, външната картина на монашеския живот може да бъде най-различна, но вътрешната му същност не се променя от това. А тя се състои от две неща – усамотеност и непрестанно престоене пред Бога. Затова човекът, който не усеща призвание към усамотяването, към това да посвети целия си живот без остатък на Бога, не следва да става монах. Монашеството, макар да е обет и да не се нарежда сред 7-те църковни таинства, преобразява целия живот на човека, променя го по фундаментален и радикален духовен начин. Съществува широко разпространеното заблуждение, че ако бракът е таинство, а замонашването църковна церемония, то тя е лишена от светотайнствен характер. Замонашването също има своята таинствено-действена страна, както и другите таинства на църквата, защото съдържа признаци на таинство. Човекът, приемащ монашество, получава друго име, подобно на това, което става в кръщението. Той се облича в нова дреха, както и в таинството кръщение. Църквата вярва, че се прощават греховете на човека, в това число и онези, които са канонично препятствие за приемането на свещен сан. И дори в самото чинопоследование на замонашването, то е наречено таинство, когато извършителят казва на замонашващия се: «Ти пристъпи към това велико таинство». Но монашеството реализира своята благодатна, тайно действаща страна само тогава, когато се приема по призвание, за да стане път към вътрешно усъвършенстване, към изкачване на човека по онази лествица на придобиването на добродетелите и борбата с страстите, която толкова добре е описал в класическата си книга Свети Йоан Лествичник. Монашеството може да създаде на човека особени условия, при които той среща по-малко препятствия от мирските хора. На пътя на монасите има други препятствия. Онези изкушения, които не са познати на хората, живеещи в света. Това е особена борба, особен подвиг. Важна роля за формирането на кападокийското монашество изиграл свети Василий Велики. От него до нас са стигнали няколко сборници с нравствени правила. Прието е да се смята, че това са монашески правила, но въпреки това думата монах не се използва в тях. Работата е там, че свети Василий Велики е писал своите правила не само за монашите, но и за всички аскетично настроени християни, за всички, които искали да градят живота си според Евангелието. Танили по същината си, монашеството не е нищо друго, освен евангелски начин на живот, стремеж към изпълняване на същите заповеди,
които са дадени и на живеещите в света. Не случайно свети Йоан Лествичник казал: светлина за монасите са ангелите, а светлина за хората е монашеският живот. И не случайно през византийската епоха монашеският живот е бил възприеман като някакъв еталон и животът на обществото бил в значителна степен ориентиран към аскетичните монашески правила. По такъв начин няма никакво противоречие не само между монашеството и брака, но и между монашеството и живота в света. Свети Исак Сириец казва, че светът е съвкупност от страсти и монаха се отдалечава от този свят не от света като творение Божие, а от падналия, греховен свят, затънал в пороци. Отдалечава се не поради омраза към света, не поради гнусене от света, а защото извън света той може да натрупа онзи духовен потенциал, който в последствие ще реализира за служение на хората. Преподобен Силуан Атонски казвал: мнозина обвиняват монасите, че те даром ядат хляба си, но молитвата, която те отправят за хората, е по-ценна от много неща, които хората в света вършат за полза на ближните. Преподобен Серафим Саровски казвал: придобий мирен дух и хиляди ще се спасят покрай теб. Отивайки в пустинята за 5, 10, 20, 30 години, отшелници придобивали мирен дух, онзи вътрешен мир, който толкова липсва на живеещите в света. Но след това те се връщали при хората, за да споделят с тях този дар. И наистина хиляди хора се спасявали покрай тези подвижници. Разбира се, имало е много подвижници, които напуснали света и не се върнали в него, които умрели в неизвестност. Но това не значи, че подвигът им бил напразен, защото молитвите, които те отправили за ближния си, помогнали на мнозина. Добивайки святост, те станали ходатай и застъпници за хилядите, които били спасени с молитвите им. Замонашвайки се, монахът дава 3 основни обета: за нестежание, целомъдрие и послушание. Разликата между брака и монашеството е в това, че последното е дял на избранници. Избранници не в смисъл, че са по-добри от другите, а в смисъл, че усещат призвание да дадат себе си единствено и само на Бога. Ако човекът не усеща потребност от осамотяване, ако му е скучно да бъде насаме с себе си и с Бога, ако постоянно му е необходимо нещо външно за запълване на живота му, ако не обича молитвата, не е способен да се разтвори в молитвената стихия, да се потопи в нея, да се доближи чрез молитвата към Бога, в този случай той не бива да приема монашеството, без да изпита сам себе си в манастир, живеейки в послушание към братството в обителта и към църковната иерархия. Ние не сме последователи на Христос, както някои хора са последователи на даден философ или учител. Ние сме членове на Христовото тяло, на църквата.
Както светия апостол Павел казва, понеже ние сме членове на тялото му, от плътта му и от костите му. Какво велико благословение да бъдем участници в светите таинства. Христос става наш. Неговия живот – наш живот. Неговата кръв – наша кръв. Свети Йоан Златоуст, архиепископ Константинополски, отбелязва, че Бог няма какво повече да предложи на човека от това, което му предлага в светото причастие. Нито човек може да иска нещо повече от Бога от това, което получава от Христос в светото причастие. И така, кръстени, миропомазани и изповедани, ние участваме в тялото и кръвта Господни и ставаме богове по благодат. Ние се съединяваме с Бога и вече не сме чужди, а Негови сродници. В църквата, където се съединяваме с Бога, ние преживяваме тази нова реалност, която Христос донесе на света. Новото творение. Това е животът на църквата и на Христос. Живот, който става наш като дар на Светия Дух. Църквата е единственото място за обожение. Тя не е социална, културна или историческа организация, която може да се оприличи на други светски организации. Тя не е като различните светски институции. В света може би има добри институции, добри организации, добри учреждения и други прекрасни неща. Но нашата света православна църква е уникална. Единственото място на Божието общение с човека. Единственото място за човешкото обожение. Човек може да стане Бог по благодат само в православната църква. Никъде другаде. Нито в университетите, нито в социалните служби, държавните или международните институции, или в други вероизповедания и религиозни деноминации, наричащи себе си църкви. Нито в нещо красиво и добро, което светът може да предложи. Всичкото добро на света не може да предложи онова, което предлага едната света, апостолска и православна църква. Ето защо светските институции и системи никога не могат да заменят църквата, колкото и голямо развитие да постигнат. Според светите отци, първото необходимо условие за обожение по благодат е смирението. Човек не може да стъпи на пътя към обожението, да приеме божествената благодат, да стане близък на Бога без блаженното смирение. Той се нуждае от смирение дори само за да разбере, че целта на неговия живот е обожението. Без смирение, как ще признаеш, че целта на твоя живот стои вън от теб, че тя е в Бога? Докато живее егоистично, антропоцентрично, той поставя себе си като център и цел на своя живот. Той вярва, че може да самоусъвършенства, да самоопределя и самоуважава себе си без Бога. Това е духът на съвременната цивилизация, философия и политика. Да създадем по-добър, по-справедлив свят, но автономно. Един свят, който поставя в своя център човека, отвърляйки Бога, без да признава, че Бог е извор на всичко добро. Това е грешката, извършена от Адам, който повярва, че може да стане Бог по благодат чрез своите собствени сили, без Бога. Всички хуманистични вярвания от всички епохи допускат Адамовата грешка. Те не смятат общението с Бога за необходимост за съвършенството на човека. Защото всеки съвършен дар идва свише от Бога. И защото Христос се настанява в сърцето на смирения човек чрез молитва, пост
и светите таинства в църквата. Така онези православни християни, които са в общение с Христа, придобиват благодатта на Светия Дух за запас по пътя към вечния живот и за благоприятен отговор на всеобщия Божий съд.